селските светилища, които са характерни за малките моря. На мен ми се струва даже, че главата му малко така е като на стилизираните лъвове, дето са после в дърворезбата. Просто са се съобразили с изобразителната рамка, ширината. Но като цяло повтаря иконографията на конника, нали? Човешка фигура разседнала кон, замахта с копия. Аз тук горе е изображението щит и копие. Това е характерно за римската епоха. И това е един от култовите паметници. Просто са били побивани. Тук значи докъде е бил закопаван в земята. И отново повтарям тази примитивна схема. Така, липсата на реалистични... На какви места обикновено са ги слагали? Светилища. Светилища най-често това са били някакви места с забележителна визия. Извори, скали със странна форма, пещери. И това е било обожествявано в природата, като през римската епоха вече се появяват и така образното мислене и образната представа на траките. Някакси той ми напомня като монайкавани, дето бележат милиарни или... Да, това е, нали, това показва, че от римската епоха. Формата придобива копира най-често използваните през тази епоха паметници, милиарни горе такова. тези, които са в залата, са различни. Различен като функция. Говорим за милиарните колони, нали? Да. Да, те са означавали границите между териториите на градовете. И това просто е паметника или символа на светилище.